Уай, но бай спелунки. Че не ме... Що да я купувам, като не подариха, бе? Джо. Тя в момента да ти играе в Steam. Бе, не знам лага от кого може да е, защото, честно казано... Тропак. Стар човек си го забравяш. А от това стягането хубаво, ма... видяхте ли последния път как умрях, смисъл... от шибан телепортираш буклук? Аз да знам, че това може да ме убие. Даже за това се преценях и се пазих от него. За първи път взимам шибания жезъл на... на Нубис. Изпуснахме кучето. Също там може и да стане. Чакай. Да, разбира се, че тук няма да има абсолютно нищо. Ма той не беше за внимание, той просто са блинкна зад мен и това нещо ме изпари. Той не беше за внимание, това даже не знаеш, че той блинкваш пич е безсмъртен. Явно е безсмъртен, с... като го стреляш с това. С шотгъна разбирах да доджва, ама с аутеймърско оръжие като това ми изглеждаше невъзможно да го доджне. И копелят са блинкна зад мене, което е много хитро. Very, very smart. И вик ти шибани начини за умиране в тази игра. Ето. Това е един от тях. И това също е забавно, всеки път се случва. Парашют. Абе, скиптера аз даже не знаех как бачка. И мислех, че тези неща болят лилавите, нали, ако ма докоснат. Затова се пазих от труповете. Изгледам и мегалопното оръжие. Ма явно не трябва да се използва като стигнете до тия телепортиращи буклуци. Знаете, ако вземем толкова компас, защото само 4000 ще се струва за следващите нива. Здравей, Семер. Самер. Ще го минем. Няма да е днеска, ама ще го минем. Ох, много, много тежко положението. И тук има шибан чест. И... мога ли да активирам... А, найс. Неп-ноп, това няма да пробвам да си рискувам хелта за един шибан сапфир. Това е въжета, които аз за жалост не мога да използвам. Не, че е невъзможно да ги използвам, просто в повечето случаи фейлвам като ги използвам. Не бе, то убиването на Анубис е елементарно, така ли не, че аз го убих с шотгъна. Не е проблема в това. Не беше проблема в убиването на Анубис, проблема беше в... умирането от... шибан... уепън на Анубис. Да взема ли джетпака? Ще взема джетпака. Да, смятам да открадна джетпака. Какво ще кажете? Тя кучето, ако не умре тук тана. Аз съм сигурен, че е на прекалено малко хил, че да оцели на тази стреличка. А, не, жива е. Лазар Дрейк. Да крадем ли? Да, аз точно това гледах, че мога да го открадна без проблем. А така. Чу-чу, мадафака. Не, уебгън. Ако бързаш, стигаш много лесно до Анубис. Това е много хубаво казано за човек, който умира всеки път, защото бърза.
Поне ставам по-добър с шотгана, ако не друго. Даже не знам защо обирам пари в момента. Къй бомбе? О, не ги видях. Браво. Виж хората тук гледат лайв стрим. Ей, колко лайна се изсипаха. Това куче сега. Чат, имам план. Това план не работи. Добре, перфектният план. Перфектното престъпление. Мърдър. Мърдър е тероризъм в Терористаун. Аз пари почти не убирам. Просто имам навик да ги убирам. Сега това ще е най-големия проблем в всички нива, честно казвам. Също нямаме пейст от паяка. Което е голям проблем, честно казвам. Също като влезем в Black Market ще е малко забавно. Зависи какъв Black Market ще се падне, защото някакъв път има... Уф, това беше тъпо. Чувам куче. Добре. Бе, да се надявам ли да се набуча на шиповете? Защото ма има такава вероятност. И просто да направи така. После е така. Добре, е така, ще направим. И това явно помага. Аз знам който е там моят въпроме, че не мога да видя. Тупа гледа да не стъпиш мината, ако ще имаш на тази. Ще има една мила врачка. Не вярвам дека да го тайма от това. Защо активирани са върна. Аз не знам кой и защо да тайма от това. Обаче ще го сметна за тероризъм. Това тайма отване. Охо, моите ушички чуват Black Market, който е тука. Няква жаба със самоуби ме... О май гад! Жабата със самоуби ми намери Black Market. I ain't even mad. Дева, но мастер да не падна долу на тези шипове. Инжеспита си узех. Какъв този шибаняк тук се? О, ес, чакайте, това е план отдолу, мога да се самоубият в шиповете май. Или може би не. А не, един не успя да самоубив шиповете, така че ще изчакам още малко.
Другата идея е просто да падна от ей тука. И да го убия. Добре, че аз трябва да стрелна първи. Тъй като имам 35 бомби, смятам да разкарам това тики от тук, тики трапа, защото много ме е страх да не съм убива без искам чина. Де кикса. And I was digging for rank. Digging for rank. Digging for rank. Digging for rank. Опа, това беше грешка. Анка е наш. Тук да има един шибаняк. Опа. Всичко е наред. Айде така, бай-бай. Днес че се стигнеш до златния град, не знам. Надявам се. Кова е тази троска жаба? Бе, чувам го, ама не го виждам. Тук има нещо, надявам се да са бомби. Много почула. Е, ми ще ги вземем, да сме секси. Отдолу има алтар на нашата богиня Кали. А, горе има шоп, който се чуя дали да ограбя. Има бая бомби. Подбавяма пред 9. Също като се замисля, май не се струва риска. Също като имаме трап, тайче, fuck you trap. Искаш две въжета, взимай пич. Жив и здрав да си, взимай, взимай! Торнира. А, пак сега жив. Няма време да жертвам, аз и без това няма какво да взема. О май гад, то се взриви сам. Бай, сега само трябва да не умирам. Само трябва да... О май гад, мина. Фак мина. Имам... А, добре, вече имам бутуши, тъй че не мога да се хлъзна. Само да запомня, че нямам ръкавички. Shit, son. Проблемът е, че не мога да прилетя през това ниво без да го гледам поне малко заради това. Заради шибаната статуя. Той се скокне от нивото. Ох, проблема не е такъв, че ще изгубим май шотган. Да, ще изгубим шотгана, ако умрем. Ще трябва да ходим на това ниво без шотган. Паяк! И проблема е, че не мога да измисля никакъв шибан начин да си спася шотгана. Аха, добре, тука е. Някой беше казал да се оставя шотгана до статуята, обаче аз съм заклещен вътре. След тук трябва да умрем. Пръсна и тоя слон. Всъщност имам една идея. Опа. Така ден, че ще гушнем босилика на това ниво, че ай ти поне да оберем възможно най-много щитни. Да, всъщност това ми е плана да спаса кучето. Имам кирка. Локи доге. Сега спасяваме кучето. И... Отдолу можеш да пробиеш и оттам да падаш надолу. Како? Как да пробия отдолу, бе, човек? За кого ми го... Чай се, за кого става? Можеш и без да влизаш в онази статуя, не умирай, пази си Анка за темпала. Добре, как ще влезна в Златния град тогава? Скучи без шотгана. Шотгана пак ще е извън статуята.
ако влезне сега, кучето ще вземе. Не може, аз знам, че не може. Как ще отида в Златния град без шибаната шапка, където се намира тук вътре? Това не може да са... Невъзможно е. О май гад, тия двамата отгоре. Не може да взема нищо, така че трябва да отида без шотган. Ще взема обаче и това. Защото мога. Чупи под статуята на купче. Не може бе хора? Как да ви го обясня, че не може? Не! Мо! Же да се влезне в шибаната статуя отдолу! После остави там пушката. Къде бе човек? Чупи под статуята на купче. Вижте, че ли става? Колко пъти да ви казвам? Е? Фок! Ако метнеш и пух пуката, и кога метна пуката? Ето готово сега, как да се взема пушката, кажете ми, а? Някой да дава такива идеи. Как да я взема, кажете ми, а? Какво да правя? Заклещен съм. Да метна пуката, ама пуката не мога. Трошиш това отдолу, то като те респауни статуята отдолу. Се едно... Как... Отдолу се торски едно и... Кво? Това отдолу под статуята не може да се щупи! Колко пъти да го покажа, даже щупих всичко! Holy fucking shit! Това па кучи какво прави там? Ауи, чи... Чи някакъв... Кво? Значи сега ще взема кучето. Кучето ми трябва. Не! Не! Не исках! Не исках, бате! Holy shit, са никакъв шанс да взема това куче. Майната му. Не се загледах, че ще... Както и да е. Пусна една бомба. Да, бе, ще му пусна аз една бомба. 12 шибани бомби имам. Как да му пусна една бомба? Оооо! Бомбата му залепна за главата, ама той къде... Оооо май гад, къде ти е шотгъна? Йес, имаме шотгън! Добре, това се струваш. Пиух! Holy fucking shit, къс ти експлозии. О, фак, той не може да падне от мапа. Не! Добре, какъв е проблема сега? Проблема е, че тоя пич не може да падне от мапа. Добре, вече май падна. Какви бомби бе, човек? Се занимай се с скриптора. Лесно да го кажете, трудно да го направите. Чайте, ние още даже не сме взели скиптера. Тук има космически кораб. Страх ме, бе, страх ме от чопки и пара. Holy shit, има бомби. Бомберман! Сега съм на 3 хелта. Кво е това сега? Кво е подяволите е това? Още няма да рискувам с тия капания, се бъд майката. Анубис! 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 О май гад, Анубис! Добре, rest in peace, Анубис. Оу е! Сега, как се умира с скиптър? Част втора. То е лесно да не... Ей сега това... Ей там, виждате ли го? Ей това, ето Бокук!
Така, добре. Знаеш какво ще кажа само? Fuck the police! Също е така. You pay for your crimes, who? Не, не, дейдва към мене! Ся. А то аз един... О, сония път, като умрях, го използвах един път! Кучето! Добре. First I was afraid, I was petrified. But then I threw some bombs and I... Oh my god, ето къде е шибания вход. Yes! Най-после! След всички тези години златния Шванград, който направим злато, представете ли си? City of Gold Achievement! Yes, баба! After all these years! Всякаквото и да взривим, дава злато. GG, чат се... Ай, сега вече мога да умра. Йоу, добре, кучето не умря. Точно на 2 часа. City of Gold! То рън трябва да се качи в тубата. О май гад, е тази щитня. Ей тази щитня е там! Ей тази шибана щитня е там, вижте, окото! Окото! Окото въобще няма да се рискувам живота с него. Това 100% ще ме убие, ако го доближа. Така че, е така. Какво става долу? Какъв е тоя купон? Оу, шит! Гарвана, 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 дай на... А така, изяж бомбата! Yes! Ся... Не! Добре, не може да бие пръстите. Не, защо? Знаете ли какво? Бай, бай! Тук има... 160 000 най-после! Некрономикона тука ли? Опа, некрономикона трябваше да е тука, нали? Упс! Май некрономикона трябваше да е тук. Еее, без некрономикон! Аз съм щастлив, че стигна до тука. О-о. О-о. Омек, това е Омек! Аз нямам никога представя какво прави Омек! Знам, че тропа. А, аз съм на 4 хелт и тук е Омек. Сега го накарай да падне. Мога ли да... Мога ли аз да дълбая вместо него? Чай сега, какво? Това ще баняк! О май гад, това ще отнеме години! И това подскача ще баняк, не ми помага много. Аз ще помогнем малко на боса. Не, те ръзам! Бос! Чакай, какво? Аз съм силно притеснен. Не знам кога тропа и как тропа! Holy fuck, сиро! Бе, как да го накарам на мачка тука? Чай. Сега го накарам да падне в лавата. Аз знам какво трябва да направя! Еми, не знам как да го направя! Ма той не влиза в дупката! Всичко е пресметнато точно на един пиксел.
Аре, босс. Машина правя така тогава. Fuck this. Мастер план. Е, сега вече, ако това не стане... Сега, ако се закачиш тук на това ръбче... Fuck you! Долу ли? Е, ми късно долу. Долу е ада. Не ме интересува дали долу е ада. Аз виждам огромен шибан съндък, где е дарил... Не ме интересува, че не съм влезнал в ада. Важното е, че е това нещо е мое вече. Важното е, че въртнах играта. Фък ада! А, аз не съм, аз между другото наистина не взех некрономикона, защото в Златния град не можах да го намеря, много бързах да избягам. Да, трябва ти книгата, верно. Въртнахме играта за първи път, holy shit, това е за YouTube. Това е целият свят да ма гледа. Всичките 100 човека, които ме гледат клиповете. Чай, че се скрия. Това е бах ти хейтера. Чай, че се мютнем да слушаме музиката. От не само 72 години, но ние най-после успяхме да превъртим спелунки. Little Frag номер 2, да. Само че Little Frag играеше тази игра по 8 часа, на ден аз играе по много по-малко. По 5. Бах ти приятната музика. Това е пулката! Търсите печелят! Що не лезна фаза? Защото нямах некрономикона. Май никой не знае как бачкат нещата в тая игра. И всеки дава къл без да знае за какво става дума. Чай, не чувате музика? За как ще не чувате музиката? Да, що има сянка тук, наистина. Holy shit, what the fuck? Бък, бък! Има сянка тук, 1 от 10 ти давам на тази игра. Какъв беше боса? Една златна глава. Аз ще кача записа в YouTube, между другото. Най-вероятно. Така че да може, ако някой е изписан да я вира. Пау, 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 пау. Защо се бъкваш така екран? Добре. А тия са помпили цял живот. Само аз се забелязвам, че това е коланти ли им са имали или имат някакъв мега огромен пъп. Яп, чай само да изслушаме музиката, тази музика се струва. Аз съм шибан робот джетпак. Снип, снип. Kill all humans, steal all gold. Аз често казвам, нито една от игрите в Humble Weekly да не харесахме. Player stats! Yes! 52 plays, 1 win!